We're gonna need more barbarians. Здравейте! В този клип ще ви покажа новия апдейт. Така започваме с Team Battle. Показвам го. Това е от клипа на Orange Juice, защото нямаше как просто да го покажа аз, защото това се играе в девелопър аккаунт и нещо такова. И няма как да се изтригне от това нещо. Девелопър сървър, нещо такова е. Ето виждате как първо тауърът е King Tower е двоен. Тук ще са много важни спелките като Fireball, Lighting, Poison, защото при много големи пушове трябва неща, които да спират splash damage. В смисъл, когато има много неща, трябват неща, които бият splash damage, за да удариш повече от тях, иначе няма как да се спират големите пушове. Така, ми сега за Team Battle да оставя само тази битка. После ще ви покажа други неща от апдейта. Пак ще са на така клипове записани от известни ютубъри, защото няма как да взема такъв девелопър сервер. Ето тук Orange Juice и Nick at Night печелят. Така, продължаваме с драфт честовете и ето виждате тук е Challenger 1, Challenger 2, 3, после е Master 1, 2 и 3 и другото е Champion. След това Grand Champion и Ultimate Champion. Сега ще видите честовете. Първо този е от Challenger 1. Ето е драфт чест, дава ви две карти и вие си избирате коя от двете да вземете. Можете дори, ето две легендарки и си избирате едната. Сега от Challenger 2. Ето го Hellspell. Тук ми сега трябва отново да има, да, легендарка ето на Twitch. Виждате колко по-големи стават наградите. Ето тук вече 25 епика. епика. Мастер 3. 176 хора. Това просто... Ето тук 2 най-твича. В принцип не се падат легендарите по 2, но тук голям късмет. Пак казвам, това не го... Това в момента е записвам клип на друг на Orange Juice, защото аз вече ви казах, това е девелопър сервер и не мога да ви покажа тези неща. В играта ги има, но няма как... Аз няма как да отворя тези честове, защото не съм стигнал до тези... Аз съм Challenger 1 в момента. И няма как да ви покажа това, защото просто няма как да отворя тези честове.
И ето тук виждате Clan Battle Chest също ще има. За сега, така, за драфт честовете ще е това. И продължаваме вече с това, което мога да ви покажа нормално в играта. Ето първо, вече видяхте тук драфт честовете. Новата арена е Арена 11, Legendary арена. Арена 10, която до сега беше Legendary арена, вече се казва Hawk Mountain. Вчера, всъщност те сега тук офертите не ми излизат, не знам защо нещо се е бъгнало. Аз не съм ги купувал, аз Magical Chest, може би защото не го отворих на телефона и затова тук офертите не ми излизат. Ето Bandit Draft Challenge. На 2 победи 100 джема, на 4 победи 8000 голд, на 6 е Magical Chest, на 9 25 000 голд и на 12 е Bandit. Също ето тази награда тук. Тези обаче са само за по един път като го спечелиш. След това ще вземаш само Бандита на 12 и тази награда, тези няма да ги има повече. Може би ще трябва да си взема малко джемове, защото нямам за бандита, искам да играя за него. И така сега ще направим една битка. Играя с Lava Hound дек. Започвам с Tombstone. Мега миньон отзад. Картите не ми идват много добре сега. Ето аз просто нямам какво да пусна за този екзекутор, защото много зига ми дойдоха картите. Сега аз използвах Lava Hound за да спра неговата атака, да спра екзекутора му. Тук може да взема малко демидж от миньоните. Виждате миньони на 12, колко много демидж взеха от тауъра, те взеха около 1000 демидж. Сега бия помпата с лайтинг, за да вземе по-малко еликсир. И защото нямам какво да пусна. Tombstone по същия начин. Може да се наложи пак да си пусна лавата така, просто много е прецакано. Когато картите ми тръгнат лошо. Тук не ми се наложи да пускам лавата така, но ето барбираните колко демидж ми взеха. Не можеха да убият и Ice Wizard, защото бие сплаш. И сега да видим дали ще мога да някак да накарам балона да стигне до тауъра му. Мисля с лайтинг. Само да пусне още нещо. Пусна Ice Wizard. Това беше доста добре, че ударих и Ice Wizard, освен екзекутора и тауъра. Екзекутора му умира. Мисля, че ще спечеля тази битка. Пускам си лавата, за да... В смисъл да няма вече какво да... Защото той за да ме бие трябва да ме атакува и... Аз ще трябва едновременно и да го накарам да се защитава. Просто вече 10-15 секунди няма какво да направим. Ето аз се опитвам да му взема другия тауър. Да, дадох му да ми вземе моя тауър, защото исках да взема 2 коронки. Ето така, горе-долу така се играе с Lava Hound дека. Който иска може да го копира.
Ако искате, може да ползвате Zap вместо Стрея и Fireball вместо Lighting. По-ефтин вариант, вие си изберете. И сега ще купя майнер. Ето един майнер. Просто искам да си го апгрейдвам скоро на 4. Майнер е доста полезна карта и затова. Ето на турнамент левела. Съвсем малко по-малко е. Но на трети вече ще има малко по-голяма разлика. Също в петък ще бъде това. Очаквайте петък и събота клип на Bandit Draft Challenge. До тогава може да на Assassin's Creed със сигурност ще снимам. На Clash Clans, ако има нещо интересно. Харесайте и се абонирайте.